да. Здравейте, аз много стоп са не излишни. Как добре, ще ги махнем някакво. Ако искаш на едей да снимаш, защото ти притесняваш. Това е за нас. Благодаря, че се отзовахте на моята покана да се срещнем и евентуално да обсъдим проблеми, които са важни за вас. Ние сме тук заедно с съместната омбудсмана, госпожа Ковачева и с част от моя екип, за да се срещнем с институциите към Съвета на Европа, Комитета против изтезанията, дирекция права на човека, комисария по правата на човека, генералния секретар, Европейския съд, председателя на Европейския съд за правата на човека, специалния представител по темата миграция и бежанци и не на последно място, макар че във времето, това беше последната ни среща с Европейския омбудсман, госпожа О'Райли. Идеята беше да представим институцията на омбудсмана и да обменим мнения, тъй като част от темите, с които ние се занимаваме, като национална правозащитна институция са много близки и се покриват с дневния ред на институциите към на органите към Съвета на Европа. Всъщност, сред по-интересните неща, освен стандартното как България изпълнява осъдителните решения, как осигуряваме интеграция на бежанците, как следим изобщо за правата на човека в България. Сред по-интересните теми бяха една тема, която повдигнахме пред председателя на Европейския съд за правата на човека, темата за частните съдебни изпълнители и издевателствата, които са възможно и заради българското законодателство по отношение на българските граждани. Поводът е едно осъдително решение, което съдът е произнесъл през април месец по отношение на Словения. Там един словенски гражданин се оплакал, че за малък дълг от 175 евро е осъден и е продадено жилището му на половин цена. Всъщност съда се е произнесъл и осъдил Словения на 85 000 евро обезщетение на гражданина. Делото е от април и със сигурност и да бъде обжалвано от Словения ще бъде потвърдено от горната камера, което означава, че практиката по отношение на ситуацията в България ще бъде променена, защото до сега са се опитвали да атакуват Страсбург тези безобразия, част от адвокатите, които защитават човешки права, но без резултат. Така че това ни беше важен аргумент, тъй като сме внесли законопроекта в парламента, с който да сложим ред в частното съдебно изпълнение. Сега аз не ви питах по-отделно кой от кога е тук и дали идва в България, но със сигурност, като ви казах, че сте млади хора, имате близки приятели в България, които просто изнемогват и заради тези законодателни недомислици, които когато се приемаха, и аз бях в парламента през 2006, имаха един смисъл, който в последствие беше изопачен, изкривен и предвид ситуацията в България след 2009, да не че нещата тръгнаха надолу, вече това е фатално за живота и перспективата пред хиляди български семейства. Така че това беше важно като разбираемо послание по една от нашите важни каузи за тази година. А другата важна кауза беше свързана с здравейте. Беше свързана с част от темите, с които занимавахме Европейския омбудсман, госпожа О'Райли. Всъщност идваме от тази среща и затова сме още в превъзбудено състояние. Опитахме се да й обясним, че съществува огромен проблем в България с разкритията през последните месеци за двойния стандарт не само на храните, но и на стоките, които се предлагат в европейските държави и в България. Всъщност, още когато
Тази тема беше повдигната от Вишеградската четворка. Ние написахме писмо именно на Европейския омбудсман. Тя тогава по наше настояване внесе въпроса в Европейската комисия и очакваме някакво развитие, като идеята е да се даде отговор дали е редно спрямо европейското законодателство едни и същи стоки, които са с еднакъв бранд, да се предлагат с различно качество в София, Берлин и в Париж. Това сигурно ли? Да, днес всъщност беше възложено едно проучване, изследване от независими лаборатории на Министерство на земеделието и днес министър Порожанов, с който сме в пряка комуникация и по тази, и по други теми, които касаят българските граждани, оповести официално резултатите от това изследване, които показват, че от проучените 20 стоки 90% са с различно качество, като се започне от детски пюрета, детски храни, шоколади, масло, месо, сирене, като качеството естествено е в ущърб на българските потребители, но това, което е изненадващо от тази проверка е, че цените на изследваните стоки са по-високи в България. Значително по-високи в България. Аз лично бях учудена от този допълнителен елемент. Тоест, скандала си е скандал, защото това наистина е, освен че не е честно и не е редно, но е и изключително обидно към българите, като към европейски потребители. В този проблем са замесени и Словения, Словакия, Унгария и Полша. И на комитета на министрите, отговарящи за земеделието и храните, 16-18 юли, словашкия министър ще внесе темата за разглеждане. Така че аз се опитах да обясня на Европейския омбудсман, че е абсолютно важно да вземем позиция по този казус и заедно да се обединим действията, за да защитим потребителите. И както се шегуваше моя екип, просто натиск. Натиска от моя страна беше брутален, но за съжаление тя беше желязна. Тя попита, а кой стои от среща, т.е. кои са компаниите, нали, за които става дума. И ние съвсем достатъчно честно ви казваме, че става дума за всичките производители търговци, например. От Кока-Кола, през Nestle, през Чико и каквото се сетите, защото наистина така им е по-удобно, по-лесно, след като няма реакция. Какъв е проблема да продават по-лошо качество в България и в Полша и затова да взимат по-високи цени. Но в крайна сметка, аз приключвам просто да ви разкажа, защото мисля, че това е много, така, много показателно за доста неща. Това, което все пак се разбрахме, е, че ще ангажирам мрежата омбудсманите на европейските държави през мрежата на омбудсманите, за да се опитам да ги привлека зад каузата, да се борим за промяна в законодателството, така че да стане невъзможно предлагането на една и съща стока с един и същи бранд, но с различно качество в различни точки на европейския пазар. Да, и по-високи цени. Сега и тя беше чула аргументите, това е съобразено, нали, с вкусовите различия. Сега не мога да се съглася, че ние предпочитаме ета от светители, по-малко какао и повече пълно масло. Според мен гражданите имат право на избор, т.е. да преценят дори на по-висока цена дали искат оригиналния продукт, който е здравословно съобразен. Или просто някаква реплика, някаква модификация, но това трябва да бъде обозначено, а не просто да купуваш нещо различно, по-ниско качество, но в същото време се оказва на по-висока цена. Така че това ще е европейската ми кауза, с която ще се занимавам през следващите месеци. Освен това се разбрахме, че през септември ще направим един форум с омбудсманите, с европейските омбудсмани в различните европейски страни, на който ще обсъждаме точно потребителите и ще включим тази тема. И така. А всъщност идеята на днешната среща беше, сега вие ще предложите как точно да реализираме. Аз съм готова да коментираме проблеми, които са важни за вас в публична среща. Ако някой има личен проблем, също така съм готова да го чуя отделно на саме, защото такива са моите ангажименти като омбудсман. Частни лаборатории към Министерството
са частни, нали? Те не са прикрепени към нито едно министерство. Те могат да имат общо, но те изпълняват всички видове аудити, всички видове инспекции и така нататък. Аз вероятно не съм се изразила правилно и вие не сте ме разбрали. Министерство на земеделието и храните възложи проверка на независими лаборатории, които не са към министерство. За което предполагам, че си е и платило, в което няма нищо лошо, тъй като става дума за проблем, който е публичен, който касае всички граждани, който придоби обществена чувствителност и резултатите от независими лаборатории са такива, каквито ги е представил днес министър Порожанов. Всъщност, ние не сме изненадани. Според мен всички български граждани отдавна знаем и даже сме свикнали, което не е редно, но сме свикнали с това, че пръка за пране е по-добър в Гърция, че шоколадите са по-добри в Берлин, че детските стоки и пюрета, ако ги купиш от България, са с абсолютно различно качество от европейските държави. Мисля, че това не е изненада за никого. По-скоро изненадата беше, пак казвам, за това, че цените са не просто еднакви, не по-низки при нас, а по-високи. Добре, а кой следи за всичките? Имаме кой отговорен за кой налага контролна инспекция на всичко? В момента не става дума за нарушение на закона, което е още по-лошо. Тоест, въпросните стоки коректно са изброени присъстващите съставки. В отклонения, които са допустими. Формално погледното няма нарушение. Ти си купуваш примерно шоколад и там процента на какаото е 20% по-малък от този, който си купиш тук. Нали, но има разлика между това, което се предлага в двете точки. На етикета върху същия шоколад в България ти показвам, че там съставките са различни и законодателството го допуска, както се оказва европейското, тъй като ние правихме проучване. Което според мен не е правилно и трябва да се започне кампания за промяна в законодателството, защото не е редно една и съща стока с един и същи бранд да се предлага с различни съставки на различни места. Но всъщност връщаме се отново това въпрос, ако слушаме на частните лаборатории, които може би е редно да се внесе в закон или към, не знам, или към наредбата да се добави в такъв случай, да се направи добавка, да се добави всъщност, че е необходимо да има повече контрол, защото след като не може да се докаже при все, че нали, по съставки написано, така, ако съм ми разбрала правилно всъщност, нали, че ако всички съставките, които са написани, не може да се докаже разликата, в такъв случай трябва въпросните шоколади, които са внесени на пазара на България и се продават на територията на България, да се дават отново за лабораторни изследвания, за да се докаже това нещо и да се внесат необходимите. Според мен подземно в едно по-дълго нерадостно. Да, подценяване на българския потребител. Той е уведомен и в същото време подценен. Аз съм го констатирала лично, примерно с шоколадите на Нестле. Е точно така. Шоколад купен в Австрия с различно качество и шоколад купен в България. И мен ми казвам да донеса шоколад от там, да не кажем и за други стоки. И всъщност аз мисля, че вашата роля е точно това. Не, че е незаконно, но е несправедливо. И неубедливо. Да. Аз съм задала въпрос към вас. Слушайки ви, ако съм се късна, няма да се извинявам. Слушайки ви, това, което ми направи впечатление,